Едната част на килима, което не е хубаво. Отново ще кажа, че една гимнастичка трябва да бъде мащабна и да използва абсолютно целият терен. И всяко едно движение наистина да е в различна логична посока. Все пак да не забравяме и логична посока. Тя използва само предимно предната част на терена. Беше направено за четвърт. Но за предсъдиите, ако трябва съдиите наистина да оценят коректно, трябва да я накажат 20 за това нещо. Ноеми Пешел, представителка на Германия. Това заплетене също ще бъде наказано. Грешка за 50 и възел. Отново 50. Допусна, но пък извади разумна реакция. Съобрази да смени лентата с възела с резервна лента, тъй като видя, че няма да може да развърже. Наистина